Да продължим с допълващите коментари. Председателя на Социалната комисия в парламента Драгомир Стойнев с... Добър ден и от мен. Реформата, която ГЕРБ прави в пенсионната система, казвам реформа в кавички, ясно показва, че по никакъв начин не могат да направят реформа. Всички тяхни действия водят до хаос и до недоверие в институциите. Още преди една година БСП твърдо заяви с програмен документ, който бе приет от Висшия съвет на партията, че ние категорично се противопоставяме на увеличението на възрастта и стажа на хората на труда. Основната разлика между нас и ГЕРБ е, че ние предлагаме мерки в приходната част, а те предлагат мерки в разходната част, т.е. колкото повече увеличава стажа и възрастта, толкова хората по-трудно ще се пенсионират, което означава, че има по-малко пенсионери и няма да бъдат в тежест на бюджета. Това е истината. Ние предлагаме по-скоро мерки в приходната част. Защото явно е, че има дефицит. Защото преди една година министър-председател, когато се разхождаше из медиите, показваше една графика, всички се радваха колко умен и интелигентен е министър-председателя. Но ние още тогава казахме, че целите относно увеличаването на пенсиите няма да се състоят. Пенсиите са замръзнали. За 3 години покупателна способност се намалява с 27%. Дефицита, който уж трябваше да намалява, се увеличава. Сега е с 527 милиона повече. И трансферът от бюджета вместо да намалява, сега достига приблизително 2 милиарда лева. Защо намаляват осигуровките? Приходната част. Защото политиката по заетостта на това правителство е пълен провал. Откакто ГЕРБ управлява, ние имаме загуба на 350 хиляди работни места. Не случайно за всеки един бюджет ние настояваме и предлагаме да се увеличат парите за активни мерки за пазара на труда. Бяха 190 милиона, ГЕРБ ги съкратиха на 73 милиона лева. Крайно време също така богатите хора да бъдат съпричастни с кризата. Виждате една Франция, айде дори една най-либералната държава Америка, богатите хора казват и предлагат на правителството да бъдат повече таксувани, за да помогнат на държавата си по време на криза. В България четвърта поредна година ние седим на минимален, на максимален осигурителен доход от 2000 лева. Защо, питам аз? Кого пазим? Значи на бедния човек може да му вдигаме минималните осигурителни прагове, да го натоварваме, да носи тежестта на кризата, да му казваме още можеш, а на богатия човек към него сме снисходителни. Едно увеличаване на възрастта е мярка против хората. Много е така лесно да се сравняваме с Европа, но Европейския съюз казват, увеличаването на стажа и на възрастта трябва да бъде в синхрон със средната продължителност на живот. В България пенсионерите живеят средно 7 години по-малко от европейския пенсионер. Това какво означава? Че ние като вдигнем стажа и възрастта, българският работник по-трудно ще се пенсионира и де-факто по-малко време ще се радва на пенсията си, защото българинът живее по-малко. Това ли е целта? Ако това е целта, то тогава да направим стажа на, или възрастта на 80 години, така че никой да не може да се пенсионира и господин Дянков и господин Бойко Борисов да са щастливи, че няма пенсионери повече в тази държава. Само, че тук отнемаме социални права. Ако се води политика за оптимизиране разходите на НОИ, БСП е за. Но не да се води политика за оптимизиране на разходите чрез отнемане на социални права. Защото в момента това е политиката на НОИ. Защо по време на криза да не мислим и за гъвкави форми на пенсиониране? Евентуално хората да се пенсионират по-рано, съответно и с процент по-ниска пенсия, до навършване на възрастта за пенсиониране. Това е мярка, която я предлагаме правителство, синдикати, работодатели трябва да се замислят върху нея. Защото, уважаеми дами и господа, един човек, който го съкратят на 60 години, какво прави този човек? Има ли възможност да се пенсионира? Има ли въобще политика на правителството, която да е именно за възрастните работници? В цяла Европа има. Само в България няма подобна политика. Мерките, които предлагаме, ще донесат приход в бюджета на НОИ с приблизително 500 милиона лева.
Тук в момента ни се предлага и по-скоро се предлага на българското общество чрез бакалски сметки да се прави политика. И то за сметка на възрастните и на хората в предпенсионна възраст. Разбирате ли, всичко се прави за да се вдигне минималната пенсия с 9 лева. Само че този, който се осигурява 37 години и 34 години за жените, той де-факто ще понесе вдигането на минималната пенсия с 9 лева. Нали министър-председателя дава парите? Да ги даде? Защо хората, които именно в тази кризисна ситуация всеки търпели за работното си място, ние него ще го накажем? Някой говори ли с работодателите относно изсветляването на икономиката? Какъв е техният принос за изсветляване на икономиката? Сега даже има и идеи за наказване на работника. По време на криза, който работи за да оцелее, но ние сега и него ще го накажем. А с лека ръка се смъкнаха глобите за работодателите от правителството на ГЕРБ. Защо? Хаосът е пълен. ГЕРБ не знаят какво правят. Тук не става въпрос за цифри. Става въпрос за човешки съдби. Това управление е белязано и носи със себе си белега на бедността и мизерията. Не случайно Европейската комисия сочи България като държавата, където рискът да изпаднеш в бедност е най-голям. Не трябва да бърза с подобни мерки. Не са подготвени, не знаят какво правят. Българският народ не е длъжен да понася некадърността на това управление. Всички ще тръгнат към бюрата да се пенсионират, кой както може. Всеки ще тръгне да заобикаля системата, тъй като по време на криза пенсионирането е един постоянен доход. Не случайно имаме бум на инвалидните пенсии, които вече надминават 800 хиляди, при положение, че имаме 2 милиона и 200 хиляди пенсионера. Какво правим с контролните функции на държавата, питам аз? Как правителството изпълнява своя ангажимент? Ние имаме демографски проблем. Спор няма. Ние изчезваме като нация. Този дебат трябва да го проведем в Народното събрание и може би е хубаво всички политически партии да седнат една маса, за да има конкретни политики за насърчаване на раждаемостта и на младите хора. Но всяко едно следващо правителство, ако ГЕРБ направят това с вдигането на стажа и на възрастта от до година, шоково, всяко следващо правителство ще бъде принудено да действа, тъй като ще бъде под натиск заради демографската криза, ще предприема мерки за увеличаване на стажа и на възрастта. Това е най-лесният вариант. Но ние наказваме хората. Затова предлагаме, може би, всяка една пенсионна реформа, която е дълготрайна, трябва да бъде подкрепена от всички политически партии. Защото всяко следващо правителство, което застане и дойде на власт след ГЕРБ, да изпълнява тази пенсионна реформа. Ние твърдо сме заявили, че ще я преразгледаме. Защото тя е срещу хората. За нас фискалната цел не означава, че трябва да обречеш хората на глад и мизерия. Едва тогава, когато има консенсус, може да имаме успешна реформа, за да върнем доверието. Защото съм сигурен, че всеки един от вас не знае каква пенсия ще получава след време. И всеки един от вас си казва какъв е смисъл да се осигурявам, защото сигурно няма и да доживея до пенсия. Камо ли да имам тези години осигурителен стаж? Но не трябва с бакалски сметки да се води политика. Благодаря ви. Благодаря и да чуем коментара на Петър Мутафчиев по предстоящата стачка в БДЖ. Заповядайте. Аз съвсем кратко ще добавя само няколко неща. Първо, отново искам да споделя с вас, че виновен за кризата в момента в Български държавни железници, за тази криза, която е в момента, е основно ръководство на Български държавни железници под ръководство на господин Владимиров. Казвам го за това, защото липсва каквато и да е ясна политика от това ръководство по отношение на преструктурирането на железницата. И второ, липсват ясни ангажименти от страна на държавата по необходимите действия политически за реформата и по третия железопътен пакет, и от друга страна ясни ангажименти на държавата по отношение финансирането на железопътния транспорт изцяло, както БДЖ, така и НКЖИ.
Никакви досегашни оправдания с предишни управления не могат да прикрият безпомощността на ръководството на БДЖ. Защо? Първо, в реформите те закъсняха, отхвърляйки програмата, която ние бяхме разработили за развитие на железницата до 2013 и втори етап до 2017 година. Второ, ръководството на БДЖ не можа да убеди Европейската комисия и Световната банка в правотата на реформата, която те провеждат. И ще ви кажа за един сериозен въпрос, който е зададен от Европейската комисия в доклада, изпратен до българската страна по отношение ревизията на реформите, които те предлагат. 2010 година ръководството и българското правителство искат нотификация от Европейската комисия за отпускане държавна помощ 249 милиона за изплащане на кредитите на Българска държавни железници, тъй като БДЖ е пред фалит. Тези средства не са усвоени до ноември месец 2011 година. И сега Европейската комисия пита българското правителство. България възнамерява да изплати помощта за оздравяване на одобряваната по плана за преструктуриране или не? На този етап комисията не разполага с никакви индикации за това как холдинг БДЖ е успял да предотврати фалита при липса на плащанията по помощта за оздравяване, която Европейската комисия е осигурила по принцип на България. И Европейската комисия приканва българските власти да изяснят този аспект и по-специално с цел изключването на отпускането на неправомерна държавна помощ. Какво означава това? Не само, че няма диалог с синдикатите, няма диалог и с Европейската комисия. Затова в момента те не могат да ползват кредита от Световната банка. Никой от предишните ръководства не им е виновен за това. Стачка няма да има, ако в края на краищата това ръководство и това правителство разбере, че реформи се прави единствено с съгласие между всички, които са в железниците. Между работници, синдикати, правителство и ръководство. За съжаление, този диалог беше прекъснат след самочувствието на спечелване на изборите 2011 година. Благодаря. Благодаря. Към въпросите преминаваме. Чуваме ли се? Въпроси, колеги, чакаме.